Здравейте на всички и добре дошли в новия канал за самоусъвършенстване и успех. В днешното видео ще разгледаме няколко основни стъпки как да успеем в живота и да се мотивираме да работим над нашите цели. Ако се чувствате заседнали или ви липсва мотивация, това е мястото за вас. Първо нека говорим за поставянето на ясни и конкретни цели. Първата стъпка към успеха е да знаем какво искаме да постигнем. Вместо общи желания като «искам да бъда успешен», трябва да дефинираме конкретни цели. Например, искам да повиша професионалните си умения и да получа повишение в рамките на 1 година. Запишете своите цели и ги поставете на видно място, за да не ги забравяте. След това планиране и организиране са ключови. След като сте определили целите си, е време да съставите план как да ги постигнете. Разделете големите цели на по-малки, изпълними задачи. Например, ако вашата цел е да напишете книга, започнете с изготвяне на съдържание, след това напишете по 1 глава на седмица. Планирайте времето си и останете организирани. И накрая, поддържане на мотивацията е от съществено значение. Един от най-добрите начини да останете мотивирани е да се обградите с хора, които ви подкрепят и вдъхновяват. Създайте мрежа от позитивни и амбициозни хора, с които можете да споделяте успехите и предизвикателствата си. Това бяха основните стъпки за успех и мотивация. Надявам се, че тези съвети ще ви помогнат да постигнете целите си и да се чувствате мотивирани всеки ден. Ако ви хареса това видео, не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете камбанката, за да не пропускате новите ни видеа. Благодарим ви, че гледахте и до следващия път.